Ако го има това в него, как да кажа, това търван. Да. От 9 без 15 до 3 без 15. Само тя работи така. По-горе-долу подред. Само тя. Колко любимо да гледа как ще направи. Не, пет ми сме 4. Отдолу плюс от сайта ми изпратиха един купон за някакво намаление на някаква храна, още дето по-скъпа. И я купих. И ни ядат. И сега са постоянно гладни. И ние що? Това е? Чакай, не да носи, да ще навида. Това ли е? В склада, да. В склада, добре. Консерва им купих. Нищо. Суха храна, консерва и панчове. Обаче нищо не им харесва и много И вчера им поръчах гурме, какво да ги правя? Гладни ли да ги правя? Аз гурме купих там. 6 Ако искаш да ти дам... Ами дай една консерва да го опитам, аз не че толкова. Те са ни големи такива. Ако искаш пачове да ти дам. Дай един пач да пробваме. Не знам как ще, ако го хареса. Тук Той видео нашия се TikTok снима. през... Видео се снима. Те са ни престанно гладни. Ма и те са по-отслабнали. Аз не Слабнали са заради тази храна, че ние обичат и така ни си ядат дажбата. Да. Добре, дете. Какво вика сме назъл с